Този млад мъж, който ни удивляваше, вбесяваше, объркваше и предизвикваше, се превърна в мълчалив предвестник на мира. Той ни показва, че живота е добър, когато строиш мостове между хората, а не стени. Така светът ще запомни Мохамед Али, като един от най-големите застъпници за човешките права и равенството между хората без значение от раса и религия. Аз съм от Луивил и Мохамед за този град означаваше човек на мира. Той помогна много за израстването на нашия град и на света като цяло. Той беше много смирен, прекрасен човек, ще ни липсва. Около 100 000 души изпратиха Мохамед Али в последния му път по улиците на Луивил, от родната му къща през емблематични за неговия живот места до гробищата Дейв Хил. Множеството от хора съпроводи церемонията с дигнати юмруци и скандирания Али, Али. Али, Али, Али! Щастлив съм, че бях свидетел на това. Ще бъда благодарен цял живот. За това, че бях на поклонението на Али. Той е световна икона. Майк Тайсън, Уил Смит и Ленакс Льюис бяха част от хората, носили ковчега на Али в последния му път. След панахидата, сбогуването с великия боксер продължи в зала KFC Yum Center, присъствието на много известни личности на чело с бившия му агент Дон Кинг, Ивендър Холифилд, Дейвид Бекъм и разбира се Бил Клинтън. Пред 16 000 мемориалните си слова изказаха най-близките на Али. Мохамед се надяваше, че неговия живот ще даде насоки за това как може всички хора да постигнем това, което се стремим за себе си и своите семейства. Благодаря. Ще сме благодарни винаги за тези 74 години, които прекара на този свят. Ще ни липсваш много. Но сега те изпращаме с почести, с целувки и молитви, влизайки в последния ти рунд. Божият боксов гонг ще удари за последно в рая. Обичам те. Ние всички те обичаме. Благодаря ти.